Одеться по доске тази. Дайте му ляк. Якап. Ото хуйнет. Да, брат, си тим. Да, но ли още? Слушай, тук е. Спорта телефон. Да, какво да го напоим? Да, се върши. Ти чърпате? Бъде ли си? А, е сълбата на кула. Тъй, кумен, че мое един са малко бъдай. Какът си ще? Да, може са, но? Ай, фрати! Да, той. Да, стой, ще стане.